Остават броени дни до най-значимото треньорско събитие за годината в България – семинарът на ПСВ Айндховен. На 2 и 3 ноември в НСА София наши гости ще бъдат двама от треньорите в Академията на ПСВ – Йорис Ван дер Баселар и Юри Торен. По време на събитието ще научите как миналия сезон отборът на ПСВ успя да стане шампион, като 40% от играчите в състава бяха юноши на клуба. Ще бъде представена методиката в Академията, като след това ще има специална работилница за идеи, по време на която вие ще трябва да намерите начини как да приложите наученото в българската действителност. Предвидели сме достатъчно време и за дискусии и обмяна на идеи. Ще научите как ПСВ работят във фитнеса с подрастващите, ще научите защо част от тренировките по футбол в Академията в ПСВ всъщност не са свързани с футбола. Ще разберете как ПСВ подготвя юношите си тактически. И не на последно място, лекторите ще представят Skillbox, програмата за техническо усъвършенстване на талантите в Академията. Всеки от записалите се участници ще получи сертификат от ПСВ Айндховен. Не пропускайте най-значимото треньорско събитие за годината в България. 2 и 3 ноември НСА София. За записвания и допълнителна информация посетете campionia.bg. Campionia. Creating champions.